Глава 33. Рикс. Наркотици. Пари. Оръжия. Години наред бяха моят свят, но вече съм готов да изляза. Валентина не беше жена, която бих могъл да задържа, докато правя това, което правех, и не бях готов да я пусна. Това, което можех да пусна, бяха наркотиците, парите и оръжията. Но когато си толкова обвързан в играта, колкото у мен, нищо никога не е просто с Джони влязохме в склада, където имахме уредена среща. Хенеси все още душеше наоколо и търсеше доказателства, че брат му не е мръсен. Предложих награда за записа и, както знаете, парите говореха. Днес щях да се здобия с него от друг служител на НОПУ доста иронично. На този свят никой и нищо никога не са били това, което или който изглежда. Добрите момчета не бяха всичките добри, а лошите не бяха всичките лоши просто още един урок за живота. И защо, по дяволите, философствах? Бях тук, за да взема нещо, което Хене си искаше, и след това щях да го предупредя за Валентина веднъж за винаги. Складът беше тъмен и тих, когато влязох. Изоставен преди 20 години след промяна на основния маршрут на парада Мърдигра, старата тухлена сграда все още държеше разпръснати щупени парчета, които никога не бяха преместени. Беше много в стил Нью Орлианс. Грегори Херман чакаше вътре с кръстосани ръце, носеше очила с дебели рамки, които увеличаваха очите му. От начина по който подскачаше при всеки звук, трябваше да е притеснен от нещо, защото нямаше как да е толкова нервен. Можеше ли, според моите източници, технически маняк в участъка от по-малко от година, не се занимаваше с много полеви работи, но беше дивак, когато ставаше дума за компютрите и наблюдението и всички подобни глупости. Джони беше зад гърба ми, когато се приближих до Херман. Сам ли си? Попитах. Не бях отделил време да претърся сградата, но това беше другото, което можеше да го накара да бъде толкова напрегнат. Защото, ако не си, ти, който и да си довел, ще имате доста неприятна вечер. Той поклати бурно глава, което почти свали очилата му. Намествайки ги на носа си, започна да заеква. На, на, не, не, сър. Само аз съм. Не исках някой да знае какво правя. Защото нарушаваш закона и може да се окажеш в затвора заради това, което правиш. Исках да се уверя, че последиците са му ясни преди да предам парите. Не получих и вибрация от него. Предполагам. Искам да кажа, това е просто файл. Не е голяма работа. Липсата му на огризение щеше да притеснява началниците му. Но това беше добре от мен. Точно. И получаваш приличен бонус за помощта ти. Няма вреда. Няма фал. Херман Кимна. Точно така. Точно. Тогава нека го чуем. Да го чуем. Попита. Записът. При обърканото му изражение добавих. Мислеше си, че ще платя за това преди да го чуе ли? Можеш да ме измамиш, Херман, макар че мисля, че си твърде добър човек, за да се опиташ. Кълна се, че не съм. Всичко е тук. Мислех, че бихте искали да го слушате насаме. Искам да кажа, че това може да са големи неща. Не разпознавам гласовете, така че не ми помага много. Слушаме го сега и след това и двамата си заминаваме. А, добре. Предполагам, че това е добре. Извади флашка от джоба си. Имаш ли компютър? Взех я от Херман и се обърнах към Джони. Той вече беше извадил лаптопа и го беше отворил в ръцете си. Плъзнах USB устройството на мястото му, Намерих файла и натиснах плей. Всичко, което чух в началото, беше статично, а след това започна разговор. Казах ти, че приключих. А аз ти казах, че не съм. Имаме поне още три или четири поръчки, преди да съм готов да се оттегля. Поемеш шибано много рискове, Хенеси. Е, мамка му. И слушахме края на записа, въпреки, че нямаше нужда да чувам повече, за да получа отговорите си. Протегнах ръка и Джони постави плик в нея. За добрата ти работа, казах. Херман грабна плика и го сгъна наполовина, преди да го пъхне в джоба на панталона си. Предполагам, че ще тръгвам. Направи го. Той излезе от склада и аз чаках няколко дълги минути, преди проклятието ми да отекне из стаята. Мамка му, колкото и Хенеси да ме вбесяваше в момента с упоритата си решимост да вземе жена ми, не исках това за него. Това не беше новината, която исках да предам на който и но също не беше и нещо, което щях да пази от него. Да тръгваме, казах на Джони, преди да се обърнем, за да излезем от склада. Звук от движение привлече вниманието ми, преди да стигнем твърде далеч. И двамата насочихме оръжията си в посока на шума, преди да направим още една крачка. Излез или си мъртъв? Тонът ми беше небрежен, но думите ми не. Дирок се материализира от сенките. Какво по дяволите правиш в града? Поисках, като смъкнах оръжието си. Имаше късмет, че вместо това не го застрелях. Той трябваше да бъде настанен в стаята за гости на Леля си и не му беше разрешено да стъпи отново в Луизиана без моето изрично разрешение. Безразсъдството му беше коствало живота на хората и ми причини огромен трън в задника. Трябваше да говоря с теб. Затова са телефоните, Гиниче. Не човече. Трябваше да се върна тук. Трябва да видя моето момиче. Момичето ти е приключило с теб. Повечето жени не оценяват да бъдат отвлечени и да останат отвлечени една седмица, а на всичкото отгоре не са големи фенове на спасението от хора, които не са техният мъж. Но аз! Всичко, което направи, беше да започнеш война. Трябва да се разкараш от града, преди да ми създадеш повече проблеми. Казах ти, че не искам скоро да виждам лицето ти. Но трини ти. Ще ходи в училище по изкуства и няма нужда от гангстер, като теб да съсипва живота и повече, отколкото вече си го направил. Момичето е умно, има бъдеще. Ти не си това, от което се нуждае. Лицето на Дирок се изкриви в грозна гримаса. Точно ти ли го казваш? Майната ти толкова си хлътнал позадника на тази богата бяла кучка, че дори не виждаш, че я дърпаш надолу, а ме обвиняваш за тренити. Той се засмя горчиво. Ти си гангстер, а тя на практика е шибана царска особа. Не трябва да я докосваш, но изглежда не го разбираш, нали? Какво мислиш, че ще се случи с вас двама? Ще се преместиш в изисканите и покои и ще има и заживели щастливо. Ако пистолетът ми все още беше изваден, щях да се изкуша да дръпна с пусъка, за да замълчи. Нито една от глупостите, които изрече, не е твоя проклета работа, затова ти предлагам да си купиш автобусен билет и да се върнеш на майната си, където те изпратих, и да изчакаш, докато не ти се обадят. Лицето на Дирок се изкриви от ярост. Не можеш шибано да ми казваш какво да правя. Вече не съм малко дете, Рикс. Изплатих си дълга. Аз нямам ли думата? Пристъпих към него. Достатъчно. Нямаш думата, освен ако не ти кажа, че я е имаш. Все още си хлапе, щом не можеш да вземеш проклето решение, без да поставиш това, което искаш на първо място. Трябва шибано да пораснеш, преди да се убиеш. Или преди аз да те убия. Майната ти, Рикс. Достатъчно от този малък шибаняк. Затворих разстоянието, което ни разделяше, и го хванах за гърлото, вдигнах го от краката му и тръгнах напред, докато гърбът му не се заби в бетонната стена. Ако моите хора не ме уважават, вече не са част от моите хора. Тъй като беше глупаво копеле, му дадох повече шансове, отколкото заслужаваше, но този му беше последния. Ако още веднъж ми говориш така, ще те убия с голи ръце. Няма да пропилея куршум за твоя жалък лайнян мозък, защото вече си изхабил твърде много. Приключил си с момичето. Няма нужда да й обясняваш. Ще се погрижа за това лайно. И ако отново кажеш нещо за моята жена, ще ти се прииска да си мъртъв много преди да реша да те довърша. И имах предвид всяка една шиба на дума. Ръцете ми не бяха чисти. Но в моя свят целите оправдаха средствата и съм правил ужасни неща. Още няколко стъпки и бих могъл да изляза от този живот. Вече усещах сладостта на свободата от другата страна. Малко остана. Дирок се давеше в захвата ми и го разтърсих силно. Разбираш ме, той кимна с резки движения, преди да го спусна на крака. Не ме тествай отново. Това е последният ти шанс. А сега се махни от очите ми. Той оправи ризата си и ме погледна. Всичките му мисли се показаха на лицето му, но беше достатъчно умен. За да не отвори уста. Нямаме. Изплю, преди да се обърне и да се измъкне от склада. Да се изнасяме от тук, Джони. Това място ме вбесява. Разбира се, шефе. Глава 34. Валентина. Натиска на маската върху лицето ми ме върна веднага в началото на тази седмица. Рикс. Клубът. Не можех да не потреперя, когато се сетих за складовото помещение. Целта на тази вечер беше много по-светска, но все пак достойна. Майка ми беше помогнала да се организира маскарад в Музея на изкуствата в Нью Орлианс, за да събере пари за нова детска художествена програма, която трябваше да бъде предлагана безплатно на всеки жител на града под 14 години. Благородна кауза и такава, на която не бих могла да откажа, предвид страстта ми към изкуствата, дори и майка ми да не беше съпредседател на комисията. Сетих се за малките момичета като тринити. Когато за първи път я срещнах на 12 и тя беше определена за малката ми сестра, беше тиха и срамежлива. Изкарването на думи от нея беше като ваденето на зъби, но когато спонтанно реших да й подаря арт материали, тя разцъфна. Исках това за всички останали деца там, които иначе може да не открият таланта си и да станат следващия Джордж Родрик. С известните си сини кучета. Стягайки маската си малко по-здраво, се загледах в огледалото и се засмях на иронията, че събитие за събиране на пари за деца не включваше нито едно дете. Не, тази вечер музея беше пълен с блестящи рокли и скъпи костюми с дълбоки джобове. Беше проведен търк на някои дарени произведения, за да се съберат средства за високата цена на билета. Излязох от дамската туалетна и започнах да обикалям балната зала. Търсейки родителите си, познавах много други присъстващи хора, въпреки че маските скриваха самоличността достатъчно добре, така че не успях да позная много от тях. Както беше нормално в този град, когато си надянал маска, хората се чувстваха свободни да се обличат по-рисковано, да се смеят по-силно, да се държат по-смело. Вече бях в края на разговора си с много досаден джентлмен. Който очевидно се беше възползвал доста от отворения бар, което не беше ужасна идея, предполагах. Пристъпих към най-късата линия. Тази вечер щеше да мине много по-бързо с питие в ръка. Може да подкрепям каузата, за която събираха пари, но това не означаваше, че се забавлявах безкрайно на събитието. Предпочитах да съм у дома, в моето ателие, и да чакам определен мъж да влезе в къщата ми. Рикс беше безследно изчезнал целия следобед и вечерта и колкото и да ми се искаше да му пиша и да го попитам къде е и какво прави, се поколебах. Единственото, в което бях доста сигурна, беше, че тази вечер ще намери някак си пътя в леглото ми. С чаша червено вино обиколих стаята и забелязах баща си. Дори от тук беше очевидно, че очите му са насочени към майка ми, докато тя сочеше един от аукционните артикули, без съмнение да даде отлични причини, защо последната оферта беше ужасно занижена. И как все още някой може да го нарече кражба? Тя беше експерт в това. Проправих си път към баща ми. Изглеждаш страхотно с маската си. Усмивката му беше бърза, но омекна, когато разбра, че съм аз, скъпата ми дъщеря. Изглеждаш чудесно. Изумрудено зелената ми рокля беше дълга и прилепнала, сцепка, която се движи нагоре отзад, точно до коленете ми. Без нея нямаше да мога да се движа в това нещо. Виобразното деколте отпред не беше точно голямо, а по-скоро леко загатваше. Купих я преди месеци и когато видях събитието в календара си за тази вечер, ми се стори идеалният избор. Погледите, които бях получила, след като влязох през вратата, ме накараха да преразгледам дали не съм натиснала дръзкия ръб по-далеч от необходимото, но не мислех. Маските бяха тези, които позволяваха повече погледи, отколкото човек би си позволил, когато обикновенно ходи на благотворително събитие. И очевидно баща ми не смяташе, че изглежда скандално. Ти самият изглеждаш красив. Той вдигна чашата си, за да я чукне в ръба на моята. Стареца ти все още може да сложи костюм, когато е необходимо. Намигна ми и отпи. Не беше тайна, че баща ми мразеше да носи смокинг. Папионките бяха неговата намезида и нито едно събитие с Мокинги никога не би го накарало да го види различно. В неговото положение, особено с всичките каузи на майка ми, той беше в нелепо положение. Погледнах майка си, все още натискаща офертата за разкошен абстрактен силует на града. Тя е в стихията си, разбира се, изпразва джобове за доброто на децата в този град. Знаеш, че няма нищо, което да обича повече от пренасочването на средствата на хората пренасочване на средствата на хората. Чудесен начин да се опише. Харолд, това ти ли си под тази маска? Мъжкият глас проряза фоновата музика и бъбренето, докато вървеше към нас. Беше по-млад от баща ми с поне 20 години, с коса, черна като нощта, с изключение на малко сиво по слепоочията. Също бе избрал костюм, а не смокинг и му пасваше до съвършенство. Собствената му маска скриваше части от лицето му но не и тъмните му очи и изсечената челюст. Не мислех, че която и да е жена ще може да спори, че не е красив. Гарет Хюс, отдавна не съм виждал лицето ти. Чух, че си се преместил извън града. Мъжете се ръкуваха и Хюс отговори. Бизнесът ме заведе на западното крайбрежие за последната година, но това място тук винаги е дом. Очите му се насочиха към мен. А коя е тази зашеметяваща жена? Тъмните му очи изкряха от интерес. О, не, Имам нужда от друг заинтересован мъж, колкото имам нужда от още една дупка в главата си. Това е дъщеря ми, Валентина. Вярвам, че съм я споменавал и преди. Хюс протегна ръка и аз поставих моята в нея. Вдигна я към устните си. Очарован съм. Следващите му думи бяха насочени към баща ми, но вниманието му никога не ме напусна. Ако знаех, че дъщерята, която случайно споменаваше, е една от най-красивите жени, които някога съм виждал, щях да настоявам да ме представиш и да преразгледам напускането на града. Смехът на баща ми извъня до мен. Мисля, че има основателна причина никога да не съм споменавал нещо повече. Мъж като теб ще се опита да я открадне завинаги. Усмивката на Хюс се разшири. Очевидно е, но може би си пропуснал прозореца си, Хюс. Валентина има мъж в живота си. Веждите на Хюс се издигнаха над маската му. Не е ли нека най-добрият мъж да победи според поговорката – най-накрая се присъединих към разговора. Съжалявам, че ви разочаровам, господин Хюс, но съм на мнение, че най-добрият мъж вече е спечелил. Еха, баща ми се изкикоти. Тя се отнася сериозно към него. Съжалявам, Хюз. Едно е сигурно за моето момиче. Знае къде е умът и не се отклонява от него. Ако баща ми знаеше само къде е умът ми тези дни, вероятно би ме набутал на Хюз възможно най-бързо. Той не се съмняваше, че говоря за Ред Хенеси, уважаван член на правосъдната система, а не за човек от грешната страна на закона. Как изобщо щях да кажа на родителите си? Но трябваше. Щях да ги накарам да разберат. Някак си. Е, поне ме благослови станц, с който да ме разкараш внимателно. Хюс не беше пуснал ръката ми и не виждах лесен изход от поканата му. Поне дози на двойки танцуваха в центъра на стаята под съпровода на джаз-групата, осигуряваща забавлението. Разбира се, господин Хюс, за мен ще е удоволствие. Отвърнах с учтива усмивка на лицето си. Удоволствието е мое, наистина. Изведе ме на дансинга, а аз поставих чашата си на подноса на минаващ сервитьор. Тъмният поглед на Хюс се изостри върху лицето ми, докато поставяше ръка на мен. Колко е сериозно! Колкото сериозно може да бъде! отвърнах без колебание. Разпознавах решителния мъж, когато виждах такъв и единственото, което можех да направя, за да потуша интереса му, беше да бъда твърда в убежденията си. Това е срамота, може би за вас. Трябва да кажа, че съм доста щастлива от това. Устните му потрепнаха. Можеш поне да се преструваш, че ме разкарваш внимателно. Смейки се, последвах воденето му по дансинга току-що ме срещна и три минути, не са достатъчно дълги, за да повишиш надеждите си толкова високо. Сигурна съм, че ще оцелееш. Така е. Но все пак пропуснатите възможности са най-малко любимият ми вид. Забави темпото и аз се спънах, когато зад мен се разнесе дълбок глас. Вярвам, че от тук поемам аз. Завъртях глава, за да видя Рикс да стои до нас на дансинга. Маска закриваше по-голямата част от лицето му, но бих го познала навсякъде. Хюс освободи захвата си към мен. Ах, стана доста напечено, идвайки да изложите претенциите си. Достатъчно справедливо, сър, ако тя беше моя, не бих позволил на друг да я държи. С това Хюс се поклони и Рикс ме дръпна в обятията си, преди да се плъзнем обратно в танца. Толкова много мисли скочиха в мозъка ми, но тази, която изплува на повърхността, вероятно беше най-смешната. Рикс знае как да танцува. Не можех дори да говоря цяла минута защото по някакъв начин загубих способността да образувам думи. Когато най-накрая го събрах, прошепнах. Какво правиш тук? Реших да разбера какъв е този шум около тези изискани събития. Лут ли си? Сребърният му поглед се заключи към мен. Лут по теб. Но не бих претендирал за безумен. Как дори разбра, че съм тук? Проблесна с усмивка. Знаеш, че имам очи навсякъде, Херцогиньо. Винаги знам къде си. Знае го, но очевидно бях забравила в шока да го видя тук. И искаше да разбереш за какъв шум става въпрос. Кимване. Не ми хареса много това, което видях. Хюс. Говореше за Хюс. Дори не го познавам. Рикс ме завъртя на свой ред. Имаш навик да танцуваш с мъже, които не познаваш. Когато познават баща ми и нямам грациозен начин да откажа, го правя. Къде се научи да танцуваш? Братовчетка ми обичаше да играе на котилион. Когато беше на 5 или 6 години, въпреки че нямаше как да отиде на такъв, защото всички бяхме ужасно бедни, тя никога нямаше и да е чувала за котилион. Ако не беше старата Лейди Ейбъл от другата страна на улицата да разказва истории за това, как майка ѝ е ходила на такива. Тя имаше тези листове с отпечатъци, показващи стъпките и филмите на Фред Астер и Джинджер Роджерс и казваше на братовчетка ми, че трябва да се научи като порядъчна млада дама. Аз бях вързан да бъда нейн партньор. Бях на 8 или 9 по това време. Едно цяло лято братовчетка ми искаше да тренираме всеки ден. Представих си младо момче. Вероятно слабичко и високо, ако височината на Рикс е някаква индикация, преминавайки от стъпка на стъпка с малко момиче. Беше мил образ. Предполагам, има някои неща, които просто не забравяш. Не мога да кажа, че не съм го използвал в моя полза преди. Последният му коментар привлече вниманието ми. Обичаш да водиш дамите на танци, да ги възхитиш с уменията си. Не е нужно да ги охажвам с моите танцови умения. Знаеш, че другите са по-добри. Целият този момент беше сюрреалистичен. Не трябваше да водим този разговор. Не биваше да танцуваме на тази песен. Той дори не трябваше да е тук. И все пак не бих заменила този момент. Дори с възможните последици. За каквото и да било. Всеки поглед към миналото на Рикс беше скъпоценен. Той ме завъртя в поредния пирует, който ни отведе право до вратата и ме измъкна от стаята. Какво? Рикс не отговори просто пресече флаето и пристъпи зад бяла завеса, блокираща една от малкото секции, затворени за тази вечер. Беше знак за това колко съм се променила, щом го следвах без въпроси и колебания. Стаята беше осветена само от блясъка, идващ през бялата завеса и беше празна от хора. Скелета и бели листове показаха, че това е разделът, който в момента се прекроява, а липсата на изкуство на стената потвърди предположението ми. Майка ми го беше споменавала преди, но мислите за майка ми се изпариха, когато ръката на Рикс се плъзна през процепа в задната част на роклята ми и обхвана задника ми. Мамка му, знаех, че ще носиш прашки с това. За малко да не сложа нищо под нея. Не, ако не си с мен. Думите му бяха чисто алфа постановление. Можех да се преструвам, но вместо това отидох за истината. Защо мислиш, че не съм го направила? Рикси Стена и аз се изместих, вече мокра и нетърпелива за него да ме докосне. Можехме да чуем групата да свири от няколко стаи разстояние и звука на партито, но не ми хрумна, че ме интересува. Когато ме докосна, загубих всякакъв разум. Устните му намериха моите вкуси, взе, пришпори ме. Топлината цъфтеше над цялото ми тяло. Исках го. Сега. Тук. Лудост е, но не ме интересуваше. Спешността не беше само в мен. Рикс се отдръпна и заговори тихо. Обърни се и хвани скелето, херцогиню. Наведи се напред. Новооткритата скандална страна на мен се открои в неговия ред. Не мислех за нищо отвъд него, докосването му и колко много го искам. Обърнах се и хванах скелето. Побързай, казах през рамо. Гласът ми едва се чуваше. Ще можеш да си тиха, тиха, трябваше да бъда. Нямах избор. Но напомнянето беше забранена тръпка за това, което правим. Коя съм аз? Съвсем нова жена? Такава, която не се е страхува да премине граници, да рискува и да живее. И много ми хареса новото. Рикс избута роклята ми нагоре, цепката отзад улесни лесни достъпа. Кой да знае, че съм избрала идеалната рокля за тази вечер? Докосването му изпрати болезнен трепет по кожата ми, докато плъзгаше краката си в страни и опъна прашките ми от страни. Без да губи време, Рик спъхна един пръст вътре и стена. Винаги си готова за мен. Шибано обичам това. Притиснах се към него, обичайки го също толкова. Пръстът му се изплъзна, завъртя се около клитора ми и след това изчезна. Тихото отваряне на катарама срещна ушите ми, последвано от съскане на цип. Не мога да повярвам, че правя това. Но няма начин да спра. Безумието на момента престана да има значение, когато Рикс натисна вътре и ме изпълни напълно. До устните ми се надигна стон, но го прехапах обратно. Тиха! Бъди тиха! Колкото и мисълта, че потенциално може да ни хванат, да добавеше забранен ръб към удоволствието, извиращо през тялото ми, всъщност не исках да ме хванат. Затова останах тиха. Рикс вдигна роклята ми допълнително нагоре и посегна да покрие клитора ми с пръсти. В тази позиция удреше джи точката ми с всяка тяга и нямаше начин да се задържа. Оргазмът ми вече се изграждаше, а Рикс повишаваше темпото си безмълвен, докато ме бутна от ръба. Прехапах долната си устна достатъчно силно, че ме заболя, когато удоволствието ме завладя. Исках да крещя. Вместо това се пречупих отвътре навън, треперейки, когато оргазмът се разтърси през мен. Тялото ми се притисна към него, а Рикс слабо стенеше, че е близо. Още няколко тласъци и се скова. Звукът от тежкото ни дишане беше всичко, което чувах над задушевните звуци на джаза, промъкващи се отвъд завесата. Боже мой! Не мога да повярвам, че направихме това. Боже мой! Лудост! Пълна лудост! Абсолютно откачено! Рикс се отдръпна и влажността се плъзна по бедрата ми. Подяволите, реалността се показа. Трябва да отида в дамската стая, за да се поуправя. И хеме да се почистя. Подяволите, би трябвало да. Дори не мислех. Мамка му, не дойдох тук заради това. Независимо какво си мислиш. Очите ми срещнаха неговите в тъмнината на стаята. Защо дойде? По същата причина, поради която идвам винаги. Не мога да стоя далеч. Глава 35. Валентина. Докато лежа в леглото, с тялото на Рикс овито около мен, нямаше как да не изживее отново събитията от тази вечер. Тръгнахме в различни посоки, след като излязохме от затворената стая. За щастие, никой не бе видял да си проправям път към туалетната или излизането му през страничната врата. Когато се върнах от туалетната, Гарет Хюс не се приближи отново, но усещах погледа му към мен. Бях близо до баща си, чудейки се какво би направил, ако бях върнала Рикс в стаята със себе си. Как бих го представила? Тате, това е човекът, в когото съм влюбена. Не знам пълното му име, защото не задавам въпроси. По-добре е така. Мисля, че и той може да ме обича, но не знам, защото се страхувам да го заявя. Бих звучала като идиот. Кой влиза в отношения с някой, за когото не знае почти нищо? Утре. Щях да задам всичките си въпроси утре. Включително най-важния – имахме ли бъдеще? Рикс го нямаше, когато се събудих, нарушавайки плановете ми. Без забележка. Нямаше СМС? -е. Нищо. Имаше ли някакъв човеко-радар, който се появява, когато усети, че искам да говоря за нещо сериозно? Като въпроси, на които може да няма отговори. Разсеях се, докато се приготвях за деня и пристигнах в галерията час по-рано. Новият ми прозорец блестеше на слънчевата светлина и аз пренаредих няколко картини. Имах празнина на едната стена и не знаех какво искам да използвам, за да я запълня. Тих глас в мен ми каза, че там трябва да застане моята работа. Тази нова Валентина Нообъл беше достатъчно смела, за да поеме рискове, но те включваха ли разкриването на сърцето и душата й и да дадат на света да разбере, че е и художник. Имах ли достатъчно дебела кожа? Мога ли да се справя с коментарите, че работата ми е аматьорска и от недостатъчно висок калибър, за да бъде показана на собствените ми стени? Предполагах, че ще разбера. Заключих вратата, включих алармата и се отправих обратно към дума. Теслата ми не беше идеална за транспортиране на произведения на изкуството, но поставих три малки картини на предната седалка. Отнеми почти 40 минути, за да реша кои да избера. В крайна сметка избрах три, които по стил бяха подобни на тази, който Ив и Лука купиха. Което ми напомни, трябваше да изпълни обещанието си да ги уведомя, преди да ги пусна за продажба. Тринити чакаше на вратата с наведена глава, взирайки се в телефона си, докато се приближавах с платната. Би ли ми помогнала? Попитах, щастлива да я видя на мястото, където ме чакаше толкова много пъти преди. Сякаш светът отново се оправи. Главата й се вдигна и тя погледна ръцете ми. Приближавайки се, взе картините от трюма ми. Обикновено не се показвах с шепа плътна, така че объркването на лицето й беше оправдано. Обикновено нашите творби биваха изпратени или оставени от художника. Какви са тези? Погледна надолу към тях, докато посягах в чантата си за ключовете. Нови картини, които ще продавам, кой е художникът? Ето го шанса ми. Преглътнах и събрах всички щамове на увереност, които плаваха в мен. Мои! Очаквах шок. Вместо това получих голяма усмивка. Време беше. Моля? Като намерих ключовете си, бутнах един в ключалката и отворих вратата, преди да изключа алармата. Тринити ме последва вътре. Забравяш колко пъти съм била в къщата ти. Не е като да заключваш вратата на студиото си. Не, но определено я е държа затворена. После отново беше си любопитно момиче. Значи си оглеждала. Подуших бояти съм художник. Ти какво би направила? Добър аргумент. Отворих чекмеджето на бюрото си и пуснах чантата си вътре. Къде ще ги поставим? Попита Тринити. Ще ги задържа за малко. Вече продадох едно от моите произведения като анонимен художник. Ако купувачите поискаха да бъдат уведомени. Ако други произведения от този конкретен художник се появят за продажба. Предполагам, че съм пропуснала много докато гледах Netflix и пълних бузите си с Читос. Пропусна частта от това, че се е изплашила до смърт и е била затворена в една стая. През последните няколко дни и изпращах съобщения по няколко пъти, за да проверявам как е, но отговорите й бяха същите. Добре съм. Обещавам. Всъщност имам късмет, подяволите не беше толкова лошо и ще го извадя от ума си. Ясно бе, че Тринити не искаше да говори за това. Това можех да разбера. Никога не поисках да говоря за случилото се с мен, не и след като го разказах на полицията, на съветника след изнасилването и накрая на психолог. Това беше достатъчно. В бюрото си имах визитката на психолога и ще я дам на Тринити, преди да си тръгне днес, като й обясня, че ще плащам за това толкова дълго, колкото иска да ходи тя тръгна към стената с празното пространство. Ще стоят хубаво тук, но вече си го планирала. Така беше, но сега не можех да осъществя идеята, трябваше да се обадя на Ив и да й ги предложа, преди да ги изложа. Но нямаше да ги закача на стената и след това да тикам клиентите си натам. Вероятно ще събират прах с месеци, преди да се разобедя и да ги върна от дома. Тогава си спомних колко бързо Ив и Лукас грабнаха предишната решението ми беше взето. Защо не ги подредиш? А аз ще се обадя на Ив и ще я уведомя, че имам още какво да види. Ив не губи време да дойде в галерията. Мръсното куче се намираше само на няколко пресечки и винаги имаше поне един служител, който да обслужва мястото с нея. Когато влезе през вратата, полата на нейната зелена ретро рокля се завъртя около краката й, очите й проследиха стените и кацнаха на платната, преди дори да мога да кажа здрасти или да ги посоча. Тя стоеше мълчаливо дълги моменти, като ги изучаваше. Всички изобразяваха тъмнокоса жена, увита в червен копринен чершав в три различни пози. Това бях аз. Но никой никога нямаше да разбере, защото лицето й беше обърнато. Ив не се обърна да ме гледа, когато заговори. Тя е красива. Те са красиви. Рожденият ден на Лука се идва и трябва да ги имам. Тази, която вече купихме, е невероятна, но самотна. Ще изглеждат перфектно до нея и нямам търпение да го изненадам. Думите обвиха душата на моя художник като бълсам. Каза го без да знае, че съм аз, но трябваше да й кажа. Не можех да запазя това в тайна. Ще ги взема всичките. Каза, а очите й все още бяха приковани към стената, където висяха. И тогава си спомних една малка подробност – не искаш ли да знаеш цената? И в най-накрая се обърна към мен. Искаш да ме изнудваш след последната. Разбира се, че не. Просто мислих, че може да искаш цена, преди да кажете да. Не, няма да ме таксуваш достатъчно независимо от това. Помислих бързо и посочих цена, която беше близо до това, което Лукас настояваше да плати за последната, умножено по три. И в кимна. Мога ли да ги взема сега? Еха, ако искаш. Мога да ти ги увия. Или да ги изпратя, ако предпочиташ. Тя помисли малко. Овиването им е добре. Не отивам далеч. Колата ми е при мръсното куче, така че мога да ги сложа направо в нея. Нямам търпение да видя изражението на лицето му. Ти ми спести адски много проблеми, защото нямах представа какво да взема за рождения ден на мъж, който има всичко. Реших, че Лукас ще се съгласи с това изявление, защото сега той наистина имаше всичко имаше Ив. Тогава ще ти звънна и можеш да се върнеш на работа. Ив насочи своя хитър поглед към мен. Ще ми кажеш ли кой е художникът? Има ли значение? Поредното поклащане на главата й. Изобщо, но за бъдеща справка бих искала да знам. Няма да намериш работата и никъде освен тук. Ексклюзивно. Нещо такова. С дълбоко поемане на дъх заявих. Аз ги нарисувах. Нямах представа каква реакция ще получа, но широката, блестяща усмивка беше перфектна. Майтапиш ли се? Не, не се майтапя. Това просто го прави още по-хубаво. Вълнението й отсвети тона й. Имам твоя картина на стената си и дори не го знаех. Това ме прави толкова дяволски щастлива, че дори не мога да ти опиша. Пристъпи към мен и се озовах в приемащия край на неочаквана прегръдка. Благодаря, прошепнах. Тя се дръпна назад и ме погледна в очите. Сега кажи ми, защо стените ти не са изпълнени от работата ти и защо не я рекламираш като своя? Още не бях готова. Това беше голям ход за мен. Ти и три нити и още един човек са общата сума на хората, на които съм казала. Един друг, тайнствения мъж, права ли съм? Кимнах, преди да обясня, че той ме е тласнал към това като е преместил картината, която беше закупила от къщата ми в галерията, без да знам. Нищо чудно, че беше толкова стъписана. Не беше точно това, което очаквах да видя тук. Вече го харесвам. Той върви след това, което иска. Тласкът е да успееш. И двете са плюсове в моите очи. Той не приемаше не за отговор. Редовно влизаше в къщата ми без да ме пита, докато не се установи така в живота ми, че не минаваха и пет минути, без да премине през ума ми. Какво би казала Ив, ако знаеше кой е той? Думите бяха на върха на езика ми да я попитам, докато плъзгах кредитната и карта. Но не можах да ги извадя. Ив също не се занимаваше с темата. Някога ще ни кажеш ли кой е този мъж? Прехапах долната си усна. Той не е някой, когато моите родители някога ще одобрят. Ив свираме мене. Това има ли значение? Не точно, но просто го казвам като начин. Не знам, Ив. Той не е мъж, който вероятно дори бих познавала. Веждите й се издигнаха, а интересът ти беше силно и истински уловен. Но не можеш да стоиш на страна. Сега това звучи като още по-добра история, отколкото си мислех. Вратата се отвори и аз отместих поглед, очаквайки клиент да ме спаси от тази дискусия, но Тринити се връщаше с кафето си. Няма спасяване от този ъгъл. Айв си премести с една крачка по-бързо от мен. И така, колко горещ е този мъж, от който Валентина не може да държи ръцете си. Тренити спря с кафето си почти до устата й и, и отговори, преди да мога да се намеся. Рикс, той е горещ. От типа на... Мамка му, благодарете за деня, в който майка му го е родила. Горещ. Стомахът ми се изкриви, щом каза името му. Погледът на Ив се насочи от Тринити към мен. Котката официално излезе извън чантата. Рикс, Нерикс, който имаше сериозен интерес към Ел, когато тя започна да работи за лорд в Ченс. Не гангстера Рикс. Потръпнах при нейното описание на него. Първо, защото не знаех, че е имал някакъв интерес към Ел, камо ли за сериозен интерес. И второ, мразех думата гангстер. Не се отнасяше за него. Нали? Когато не отговорих, веднага очите на Ив се разшириха още повече и устата й овисна отворена. Няма начин. Не вярвам. Осъзнавайки, че е пуснала котката от чантата Тринити, прошепна. Извинявай. Мислех, че знае. И това просто го потвърди. Майко мила. Мразя да казвам глупости. Дори не мога. Но в момента дори не мога. И вдигна ръка към устата си и поклати глава. Никога не съм я виждала да изглежда толкова смаяна. Но ако и на мен ми беше казано това, което и беше казано, вероятно, и аз бих изглеждала като заеща риба извън водата. Леле, момиче, ти определено си ни държала на страна. Опорито. Дори не бях сигурна какво трябва да кажа. Но знаех, че имам нужда от уединение, за да го кажа. Тринити, можеш ли да ни дадеш няколко минути? Може би да си вземеш донат, който да си върви с това кафето. Тя кимна и ми хвърли виновна усмивка. Толкова съжалявам. Мислех. Няма проблем, скъпа. Не се тревожи за нищо. В крайна сметка, всичко щеше излезе наяве. Иф изви ханш. Подяволите щеше да излезе. Вече трябваше да е излязло. Трините се измъкна през вратата. А аз обиколих бюрото си и потънах в стола. Нямам идея какво правя. Нито една. Може би по-малко от нищо. И взе един от тънките модерни столове, които имах за клиенти, и отпусна голямата си лилава чанта на другия. Разбирам това. Как дори започна? кимнах към вратата, през която Тринити беше излязла. Тринити. Тогава и разказах съкратена версия на историята, в комплект с ролята на Рикс и ред в нея. Когато приключих, устата на Ив беше отворена още по-широко от преди. Подяволите. Когато се върнеш в играта, се връщаш с замах. По-скоро без идея. Обичаш ли го? Попита. Защото в края на деня ако обичаш този мъж и си готова да направиш каквото е необходимо да бъдеш с него, ще бъдеш добре. Но ако някое от тези две парчета липсва, трябва да бягаш сега. Тоест, ако той дори ти позволи да избягаш в този момент. От това, което чув за него, когато намери жена и я притежава, претендира за нея. Има определена репутация от това, което чувам не исках да чувам за неговата репутация или как е бил с други жени, независимо дали има някаква истина в това. Никога не е говорил за това с мен. Всъщност, любимата му дума изглежда беше моя. Така че, може би, репутацията му беше точна и заслужена. Няма значение. Той ме кара да се чувствам в безопасност. Жива. По принцип ме кара чувствам, когато си мислех, че никога повече няма да почувствам нищо. Усмивката на Ив беше разбираща. Тя също беше минала пресада, въпреки че нейното е продължило много по-дълго от моето. Знам какво имаш предвид. Дори ако всичко, което изпитваш, е желанието да го удариш в гърлото, да чувстваш нещо е по-добре, отколкото да не чувстваш нищо. Точно, мислех, че съм разбита, но той ми отвори очите. Чаках нещо да ме принуди да започна да живея отново. Може да е един от лошите, но той е добър човек. И е мой. Звучиш си също толкова притежателна, колкото и той. «Може би съм», казах. Рикс беше мой. Аз бях негова. Ще се оправим с това. Всяка друга альтернатива беше напълно неприемлива. Ив беше взела картините и ме остави с твърде много въртеливи въпроси и без отговори. Многото работа бързо направи, следващите няколко часа неусетни и аз се почувствах комфортно с Тринити, която се беше върнала към нормалната си бъбривост, с по-малко споменавания за Дерик. Все още не бях сигурна какво се е случило там, но всеки път, когато тръгвах да питам, прехапвах езика си. Ако той беше извън живота и завинаги, нямаше да започна да го връщам. Доброволно излязох на обяд и оставих тринити да държи крепостта. Но не излизах само за да си взема салата. Имах друга задача, за която да се погрижа. Такава, която беше доста просрочена. Ред Хенеси също беше добър човек, но не беше мъжът за мен. Бях го излагала за «Добре е всичко» и беше време да му кажа колкото се може повече от истината. Запътих се към участъка, но късметът, ако можете да го наречете така, беше с мен. В същото време той се появи с бяла хартия на турбичка в ръка с невероятни аромати, които се носеха от нея. Явно не бях единственият, който беше гладен. Вдигна брадичка, и се усмихна, когато ме видя. Какво съвпадение? Усмивката ми беше по-малко ентусиазирана от неговата. Можеш да го кажеш. Имаш ли минута? Ако знаех, че идваш да ме търсиш, бих предложил да те заведа на обяд. Не ми трябва толкова много от времето ти. Само няколко минути ще свършат работа. Усмивката му избледня и по-твърд, по-строг израз я замени. От какво имаш нужда, Валентина? Друг изчезнал. И отново появил се служител. Някое друго мистериозно престъпление, с което може да помогне Нопо. Свалих поглед към земята и се загледах в Венеца и други неща, които чистачите не бяха успели да премахнат тази сутрин, събирайки смелостта си. Когато отново погледнах в лицето му, едната вежда се вдигна предизвикателно и ме подбуди да говоря. Беше време. Съжалявам. Излъгах те. Знам, че това е непростимо. Но имах основателна причина. И, трябва да ти кажа, честно казано, другият мъж спечели дори преди играта да е започнала, а аз просто още не бях разбрала. Не исках да те заблуждавам. Наистина, наистина не го исках. Ти си добър. Ред вдигна ръка. Можеш да спреш с извиненията. Може да не губя момичето много често, но вече бях разбрал това е ясно като ден. Лъжата? Да, това ме е доса. Но реших, че не си ти път, който прави това без основателна причина. Искаше ми се да ми се довериш, но не винаги опира до това. Всичко е забравено. Той правеше това по-лесно, отколкото очаквах. Наистина съжалявам. Ред свираме не. Аз също. Можехме да бъдем добре заедно. Това беше моментът, в който трябваше да го отблъсна внимателно. Където казвах, че ако не се получи, ще го уведомя. Но не бих могла да го направя. Дори не допусках възможността нещата да не се получат между Рикс и мен. Съжалявам, повторих. Не се тревожи за това, скъпа. Но ако нещата не вървят по план, знаеш къде да ме намериш. По дяволите мразех това, че го каза. Пуснах поглед обратно към тротуара. Ред протегна ръка и вдигна брадичката ми нагоре. Нямаш представа, нали? Намръщих се. Какво имаш предвид? Ти си една адска награда и не го забравяй. Увери се, че този мъж те цени за това, което си. Наведе се и целу на бузата ми. По дяволите! Рикс несъмнено щеше да чуе за това. Отстъпих и скрито се огледах за този, който може би ме наблюдава днес. На улиците имаше твърде много хора, за да определя кой може да бъде. Ред ме наблюдаваше внимателно, когато повлякох погледа си към него. Има ли нещо? Поклатих глава. Не. Извинявай. Ще те оставя да се върнеш към обяда си. Грижи се за себе си, Валентина. Надявах се да намери някоя, някоя, която няма да го лъже и няма да излиза с друг мъж. Той е добър човек и заслужаваше по-добро, отколкото успях да му предложа. Но няма какво да предложиш, когато сърцето ти вече е взето. Обърнах се и се насочих надолу по тротуара. Телефонът ми избръмча в ръката ми, преди да направя три стъпки. Рикс, ще имаме разговор, Херцогиню. Единствените устни на теб са моите. Вдигнах ръка във въздуха и поздравих мистериозната си детегледачка със средния си пръст. Истински доносник. Глава 36. Рикс. Обикновено никога не се появявах на среща сам, но тъй като Джони беше безследно изчезнал с ескалейт, а запалих Майя Чивел СС от 1970 година, който бях купил от лорд Робиков Чейнс. Тогава не беше първият ми избор – но сега вече съм влюбен в колата. Никой друг не я караше, така че отсъствието на Джони ми даде идеалното извинение да я извадя от гаража. Все пак не беше нормално той да изчезва така. Не мога да кажа, че бях изненадан, че искаш да се срещнем днес, каза Хенеси. Но не беше необходимо. Знам къде стоя. Работата ми е ясна. Не съм тук за това и ако бях на теб, щях да се преструвам, че това никога не се е случило. Шибаняка знаеше, че наблюдавам Валентина, когато тя отиде да се срещне с него. си се разсмя. А усмивката му се закрепи здраво на място. Обзалагам се. Телефонът му избръмча в джоба, и той го извади и прочете нещо, преди да погледне към мен. Имаш затъмнен скалейт, нали? Намръщих се. Да, защо? Катаджи са се опитали да го спрат, но той дал газ и изчезнал. Настигнали са го, ще трябва да спасяваш някого от затвора. Извадих собствения си телефон и опитах отново с Джони. Отиде направо на гласова поща. Нещо не беше наред, но не знаех какво. Пробвах Ево след това. Днес той наблюдаваше Валентина и щеше да я следва, докато не се прибере. си ме наблюдаваше, докато говорех. Какво става, шефе? Отговори Ево. Тя спокойно ли се прибра вкъщи? Точно влиза. Забелязал ли си нещо странно тази вечер? Не е нищо. Защо? Без причина. Имаш ли планове тази вечер? Рождения ден на момичето ми е. Ще я изведа на ресторант. Изискани глупости. Мамка му. Част от мен искаше да му кажа да отмени и да наблюдава Валентина, но прекалявах. Докато тя беше затворена на сигурно в къщата си с целия алармен комплект, нищо не можеше да я докосне. Ченгетата щяха да дойдат след минути, ако някой опита, а аз щях да бъда точно зад тях. Лошото предчувствие се настани в мен. Просто прекалявах. Наслаждавай се на нощта, човече. Ще застъпиш сутринта, както обикновено. Затворих и изпратих се на Валентина. Рикс. Увери се, че си заключила и настроила алармата. Ще дойда по-късно. Ако излизаш, ме уведоми. Какво? Попитах, когато вдигнах поглед, за да видя как Хене си поклаща глава към мен. Исках да ти се развикам, че я държиш око през цялото време, но не мога. Уважавам това, че я пазиш. Щом трябваше да я загубя заради някого, поне знам, че ще се увериш, че нищо няма да я докосне. Точно така. И нищо от това не включва теб. Хене си вдигна ръце. Признах, долу ръцете. Кажи ми, че не за това ме довлече тук. Имам до добри неща за правене от клюкарстването като стари дами. Отрезвих се. Не, не! Леката усмивка на Хенеси изчезна. Намерил си записа от склада. Кимнах. Взех го от едно от момчетата ти. Извадих флашката. Слуша ли го? Попита Хенеси, докато посягаше към нея. Дръпнах ръка назад, извън обсега му. Има някои неща, които трябва да знаеш, преди да го слушаш, защото не те пускам в това насляпо. Няма да ми повярваш, но не се опитвам да те дразня. Не е това, което искаш да чуеш ще унищожи света, който познаваш, и ще трябва да направиш избор. Хене си присви очи. Мамка му дай ми го, спри с предупрежденията и ми кажи какво знаеш. Поех си дълго дъх и го пуснах. Брат ти не е бил мръсен. На лицето му проблесна облегчение. Знаех това. Приготвих се да нанеса удара, който ще разтърси света му. Но баща ти е. Освен мигането на очите му, Хене си остана напълно неподвижен, преди да се хвърли към мен внимавай какво говориш. Задържах флашката. Не правя нищо. Аз съм просто посредник. Няма шибан начин. Не ти. Вярвам. Челюста му се стисна едновременно с юмруците му и се зачудих дали би замахнал. Подадох му флашката и той е изтръгна от ръката ми. Не искам да казвам на никого такава новина. Никога. Но това е истината. Няма шибан начин. Загледа се в устройството, сякаш щеше да му пораснат зъби, и да захапе ръката му. Съжалявам човече. И наистина го мислех. Не познавах баща си, така че не можех да го разбера истински. Но начинът, по който лицето му се изкриви от болка, можеше да разтърси всеки. Няма да повярвам, докато не го чуя. По дяволите. Думите му бяха извадени между стиснати зъби, стиснати толкова здраво, че щеше да отиде на заболекар, ако не се успокои. Имам лаптоп в колата си, ако искаш. Не знаех защо предложих. Той не искаше никаква помощ от мен. Хене си протърка ръка по лицето си. Мамка му! Мамка му! Мамка му! Няма да използвам компютъра в работата, за да слушам тези лайна, защото е това лайна. Глупости! Не казах нищо. Нямаше нищо, което да кажа, което да иска да чуя в момента. Или някога, вероятно. Животът му се предсака по начин, по който никога не е предполагал, че се задава. Кимнах с глава към вратата, където паркирах отвън. Нямах представа къде е паркирал Хенеси, но той не беше тъп, така че се съмнявах, че е място, където някой ще го свърже, че е тук. Той ме последва, чу се звукът от удар на юмрук, забиващ се в металната врата и трясъкът на вратата в тухлената стена. Отворих вратата на чевела и посегнах вътре, за да извадя малък лаптоп от раницата си. Протегнах ръка за флашката и Хенеси я удари отново в длънта ми. Стартирах го и пъхнах устройството. Никой от нас не проговори, докато чакахме записът да започне. Слушах го десетки пъти, така че знаех точно как минава. Хенеси слушаше мълчаливо, стискайки умруци, а дълбоки гънки набраздиха челото му. Иска ми се да не го гледам, когато разпознава гласа на баща си. Разбит. Точно това беше. Вдигна ръцете си към лицето, потърка ги нагоре и надолу, за да хване задната част на главата, като вдишванията идваха бързо и неравномерно. Човек на ръба. Отново. Посни го отново. Поиска. Така и направих. Шест пъти. След последния Хенеси се завъртя и пристъпи към вратата, като я е удари със силата на яроста, която прокарваше пътя си през него. Мамка му, щеше да си щупи ръката, ако го направи отново, ако вече не го беше направил. Когато се наведе в кръста и посегна към глезена си, се напрегнах, инстинктивно посягайки за пистолета, прибран в задната част на дънките ми. Пистолетът изкочи от кобура на глезена, но Хенеси така и не се обърна. Изпразни го в тухлената стена, парчета летяха навсякъде. Ушите ми звъняха и приклекнах, за да избегна тухлените шрапнели. Гледах как човекът се бие с демоните, които току-що развихрих в живота му. Когато пистолетът беше вече празен, го хвърли към стената и изрева, напомняйки ми на ранен звяр. Той се завъртя, вени изкачаха от кожата му, Сухожилията се напрягаха, докато продължаваше да крещи към небето. Мамка му, трябваше да се стегне преди напълно да изперка. Или трябваше да го приеме като мъж и да се напие. Уиски, бърбан, водка или? Текила? Попитах. Бърбан, измънка. Ще се срещна с теб в Сен. За миг си помислих, че ще ми каже да се чукам, но не го направи. Ще бъда там. Глава 37. Валентина. Последвах инструкциите на Рикс заключих къщата и настроих алармата си, преди да се настаня с чаша вино и книга, за да го изчакам. Една чаша се превърна в две, а после в три, вината е изцяло в книгата кълна се. Безмислици за измъчен любовен триъгълник. Тя просто трябваше да избере единия, но не можех да спра да чета. се на себе си. Бях също толкова зле като тази героиня, но поне взех своето решение. Надявах се, че моето заживели щастливо предстои. Фарове проблеснаха през предните ми прозорци и в къщата. Последвах ги като превозното средство, премина до портата ми. Изчаках и тогава светлините светнаха. Преминавайки към друг прозорец, примигнах. Емблемата на Кадилак блесна на голямата сребърна решетка. Усмивка се разнесе по лицето ми. Когато дългите лъчи отново проблеснаха, побързах долу и пъхнах краката си в джапанки, преди да изключа алармата и да се втурна навън. Предната ми порта беше оправена по поръчка на Рикс, така че я отключих и я отворих. Вървях към джипа с огромна усмивка на лицето. Вратата се отвори, надникнах вътре и замръзнах. Това не беше Рикс. Това беше мъж, който никога не бях виждала. И цефта на пистолета му беше насочена директно към мен. Звезда, звезда, звезда. Кошмара беше толкова истински. Бях метната през рамо, вкусът на кръвта изпълваше устата ми мъжете лаеха заповеди и затръшваха врати. Събудих се благодарна, че беше просто сън. Главата ми се блъсна в облегалка. Защо спя в отьойл? Колко вино изпих? Прозях се и потрих ръка в болящото ми слепоочие. Когато го усетих мокро, мозъкът ми штракна в предавка. Не беше сън. Ескалейта. Човекът с пистолета. Всичко става черно. Мамка му. Рикс ще ги убие. И също нямаше да е много доволен от мен сама допуснах да ме отвлекат. Чувството на безпомощност се завъртя вътре, борейки се да се освободи. Контролирай се, Валентина. Ти не си жертва. Няма да се разпаднеш. Ще се спасиш. Станах на крака, на разклатени крака и огледах стаята, в която се намирах. Беше тъмно, но килимът беше плюшен и свеж, аромат на чисто изпълваше въздуха. Отидох до прозореца и дръпнах завесата на страни. В тъмнината виждах светлини, отразяващи се от повърхността на водата. Езеро, може би пончар Трен. Притиснах глава, опитвайки се да видя по-добре, но в тъмнината не можеха да се различат никакви забележителности. Завъртях резето на прозореца. Можеше ли да е толкова лесно? Просто да мина през прозореца и да се измъкна в нощта. Опитах се да го повдигна, но не помръдна. Значи това няма да е лесно. Прокарах пръсти по рамката не беше закован. И тогава пръстите ми докоснаха винтовете. Сериозно, абсолютно опасно при пожар. Но можех ли да го щупя? Преглеждайки обкръжението си, забелязах на лампа близо до футойла, в който се събудих. Прекосявайки стаята, подминах лампата, за да отида до вратата. Чисто любопитство ме накара да опитам бравата. Заключено. Разбира се, но все пак трябваше да опитам. Заобикаляйки футойла, издърпах шнура и вдигнах лампата. Беше тежка и щеше да свърши работа за целта ми. Прозорецът беше на около височината на раменете ми и бих могла да се вдигна нагоре и да избягам преди дори да разберат, че липсвам. Надявам се, използвайки основата на лампата като таран, я забих в прозореца, тя отскочи. Гадост. Регулирайки захвата си, отново я прокарах към прозореца. Стъклото се разби и се завъртях, за да избегна летящите парчета. Оставих лампата, претърсих стаята за нещо, което да изчисти рамката, за да мога да се изкача, без да се нарежа. В отйойла, в който се събудих, имаше две покривала на подлакътниците. Щяха да свършат работа. Хващайки ги и двата, бях почти до прозореца, когато вратата се отвори. Шиба на кучка. Мъжът с пистолета се върна. И този път изглеждаше още по-разгневен. Посегнах към прозореца така или иначе. Прозвуча метален звън, и нещо се удари в стената отляво на мен. Куршум. Мили Боже, паднах на пода с ръце над главата си, без да ме е грижа за това, че стъклото се вряза в мен. Ако ме оцели куршум, може и да не живея достатъчно дълго, за да се излекувам. Стаята замлъкна, но страхът ме накара да се извия на топка. Човекът проговори с триумф в гласа си. Казаха ми да не те пипам. Казаха ми, че не мога да те чукам. Но всички залози са изключени. Когато започнеш да създаваш проблеми, малка кучко, думите му отекнаха в пулсиращата ми глава. Казаха ми да не те пипам. Казаха ми, че не мога да те чукам. Но всички залози са изключени. Не, не, не отново. Не бих могла да го преживея отново. Никога повече. Щях да се бия. Когато ръцете ми се стиснаха в юмруци, усетих в едната си длан стъклена стърготина. Бих убила, преди да допусна някой отново да ме направи безпомощна. Стани по дяволите. Принудих се да го погледна. Дългата цев на пистолета ме гледаше. Разтърсих се, преглъщайки обратно жлъчката, издигаща се в гърлото ми. Можеше да ме убие и никой дори нямаше да чуе, защото дори аз съм гледала достатъчно филми, за да разпозная заглушител. Разтреперих се и стъклото се вряза в дланта ми. Бълката ми помогна да се задържа на тънката част от здравия ми здрав разум. Ставай! Нареди отново. Избутах се на колене, а очите ми не изпускаха пистолета. Издигайки се бавно, се борих с треперещите си мускули, за да стоя изправена. Не показвай страх. Никога не показвай страх. Ела тук по дяволите. Посочи с пистолета. Последното нещо, което исках да направя, беше да отида и на сантиметър по-близо до мъж, който каза, че иска да ме изнасили. Когато не се задвижих, изръмжа и тръгна към мен. Щом дойде достатъчно близо, ръката ми се изстреля с парчето стъкло, което държах като кама. Но се преместих твърде рано. Той се отдръпна и изрева към мен, когато моето импровизирано оръжие пресече пътека през рамото му. Ти, курво! И умрукът му се завъртя и отново ме хвана в слепоочието. Ударът ме изпрати на колене, а стъклото излетя от ръката ми. Не бях твърде горда да призная, че се изплаших, когато ме сграбчи за гърлото и ме изправи на крака. Ръцете ми отидоха до неговите, стиснах захвата му, прекъсващ захранването ми с кислород и отприщи мигновения спомен от последния път, когато мъж ме прикова против волята ми. Ти, глупава курва, какъв вид уличница тръгва с мъж, който току-що е срещнала? Ще ти дам това, за което молиш. Ще те накарам да ме молиш. Усещах дъха му на лицето си, когато чернотата се завъртя около зрението ми. За момент се надявах на бесъзнание но тогава не бих могла да се боря. Борих се по-силно. Забих ногти по-дълбоко. Той ме вдигна и ме разтърси, докато ръцете ми не паднаха от двете ми страни. Глупава кучка. Борбата само ще го влуши. Думите бяха твърде сходни. Отново ме удари в стената. Гърба ми изпука. Какво по дяволите правиш, човече? Друг глас проникна в статичния, който се беше втурнал през главата ми. Очите ми се затваряха, когато чернотата пропълзяваше все по-близо мъжът ме освободи, преди да изгубя съзнание. Ударих се в пода, всмуквайки въздух в дробове си. Когато чернотата отстъпи, се загледах в мъжете, докато се блъскаха един друг и спореха. Мъжът с пистолета и сумтя и хвърли ръце във въздуха. Хубаво! Шибано я вземи! Курвата носи повече проблеми, отколкото си струва. Отвори вратата и си тръгна. Другият мъж приклекна пред мен с ръка, овита около моята. Ставай! премествам те. Когато се отдръпнах, без да искам докосването му по кожата си, просто ме хвана по-силно и каза. Не се бой от мен. Не искам да те наранявам, но ще го направя, ако се наложи. Разтреперих се, докато ме извлачваше на крака. Да тръгваме. Запрепъвах се зад него, докато ме водеше за тъгъла и нагоре по стълбите. С периферното си зрение видях двама мъже, които стоят до маса, затрупана с черни пакети, оформени като тухли. Черни турбички за дрехи бяха изсипани на пода от страни. Наркотици. Очевидният отговор проникна в мозъка ми отвъд инстинктите за борба или бягство, борещи се за надмощие. Завъртях очи напред. Не исках някой да осъзнае, че съм видяла нещо. Нямаше нужда да им давам друга причина да ме искат мъртва. Мъжът, който ме дърпаше нагоре по стълбите, зави надясно и отвори врата, за да разкрие детска стая. Издадеш ли звук, си мъртва. Опиташ ли се да се изкачиш през прозореца, мъртва си. Ядосваш ли ме, си мъртва. И ако Ернандес те хване, със сигурност ще си и по-лошо от мъртва. По-лошо от мъртва. Връщането в света, където всеки звук ме ужасяваше и не можех да затворя очите си, без да бъда преследвана от кошмари, би било по-лошо от смъртта. Той ме пъхна вътре и аз се блъснах в стената, притиснала ръка към нея докато се плъзнах надолу, преди да увия здраво ръцете си около краката, за да изглеждам като най-малката възможна цел. Опиташ ли се да напуснеш тази стая? Обещавам, че ще съжаляваш. Нямаше нужда да го изрича отново. Разбирах го. Обърна се и излезе от стаята. А аз дори не чух звука на заключването на вратата. Но заплахите му щяха да ми попречат да тествам тази дръжка. Кога лъжих? Заплахите му щяха да ме държат свита на топка на пода, докато спомените ме омагиосат и загубя контрол над сълзите в очите си. Рикс. Имам нужда от Рикс. Глава 38. Рикс. Да гледам как мъж пие не беше идеята ми за добро изкарване, но нещо ме накара да седя на бар столчето до Хенеси, докато поръчваше първия си бърбан. Не беше казал много, откакто влезе през вратата, но не бяха нужни думи. Проверих отново часа малко след 7. Исках да стигна до Валентина преди 8. Начинът, по който Хене си гледаше бърбана, поставен пред него, без да го докосва, ме накара да се замисля колко време ще отнеме това. Опитах с Джони още три пъти без отговор. Нещо не беше наред. Телефонът ми светна със съобщение от неизвестен номер. Снимка. Отворих го и замръзнах. Щях да позная Валентина навсякъде и гледката на кръв, която капе от слепоочието й, изпрати изгарящи огньове от ярост, разрастващи се по вените ми. Какво по дяволите? Последва текст. Непознат номер. Тя е боец, но няма да се измъкне от нас. Ще получи куршум в главата, ако не ни сътрудничиш. Не изпаднах в паника, но бях дяволски сигурен, че ще откъсна крайниците от нечия е проклето тяло, защото са я е докоснали, защото са посмели да вземат жена ми. Затворих съобщението и набрах номера й. Няма шибан начин, фенеде да се е взели. Няма шибан начин. Звъня и звъня, докато гласовата поща не се включи и веселият и глас отговори. Свързахте се с Валентина. Знаете какво да правите. Това беше шибаният проблем. Не се свързах с Валентина. Някой друг го е направил. Отблъснах се от бара и се спрях до ъгъла на помещението. Оставането на съобщение вероятно беше безсмислено, но не ме интересуваше. Ще те върна в безопасност дома. Остани силна, херцогиньо. Обичам те. Просто се дръж и аз ще дойда. Идвам за теб. Приключих разговора и забих юмрук в стената. Как по дяволите се случи това? Предполагаше се, че трябва да е затворена на сигурно място в къщата си. Нямаше значение. Всичко, което имаше значение, беше да я върна. Телефонът ми избръмча в ръката. Обаждане. Първата ми мисъл беше. Валентина. Но не беше тя. Това беше друг непознат номер. Отговорих. Рик се, ако държиш жена ми, ще умреш. Тъмен смях се срещна с ушите ми. Не се притеснявам да умра днес, но трябва да се тревожиш колко дълго ще живее тя. Тя е опърничава. Вече разбирам привличането. Ако не съдействаш, тогава ще оставя моите хора да усетят привличането, като е чукат вързана на ръце и колене, докато крещи за теб. Те харесват борбените. Той щеше да умре. Всички щяха да умрат. Нямаше друга альтернатива. Не ме интересуваше какво иска, но сдържах заплахите си, защото трябваше да знам къде е той. Гласът го разпознах. Същото лайно, което от години водеше слаба игра. Настъпи и сега щеше да умре. Трил, лейтенант на ФНД, нямаше да е жив да види изгрева. Нямаше нужда да се идентифицира защото навсякъде разпознавах грубия му глас. Какво по дяволите искаш? Каквото искам, откакто остави две мои момчета мъртви и трима почти мъртви. Кръв. Тогава ела след моята кръв, а не на някой друг копеле. Той се разсмя, а аз изкърцах с зъби. Хене си беше станал от стола си и се облегна на масата за билярд до мен. Проливането на нейната е също толкова лесно. Да ти го начукам, искаш размяна ли? Това ли искаш? Поисках не бих позволил да изтече и още една нейна капка заради мен. Знаеш, че мога да взема кръвта ти всеки ден, но тази вечер, ако я искаш обратно, ще ми донесеш и пари. Шибът тон от тях. Знам, че си го разбрал. Имаш два часа. Сумата, която заяви, беше голяма. Толкова шибано голяма, че ако ми беше дал няколко дни, бих могъл да се справя, но не е и за два часа. Няма шибан начин. Подяволите, донеси ги или тя умира. Бавно, болезнено. Кърваво. След като момчетата ми я напълнят. Ти решаваш. Яроста се въртеше по вените ми като напалм. Щях да го го унищожа. Ако някой докосне и един единствен косъм от главата й, кълна се в Бога, че ще ви изкормя всички като безграбначни. Смехът му отново срещна ушите ми. Държа всички карти. Донеси парите, или ще оставя тялото й в канала. Къде? Адресът беше запомнен, щом излезе от устата му, но отидох до бара, грабнах салфетка и химикалка от нечи, държач на кредитни карти и го записах. Не бих рискувал нито един шанс да сгреша с това. Беше позната улица. На езерото. Познавах околността и нямаше логика, в да са се настанили в такъв хубав квартал. Те бяха буклуци. По-скоро разрушените къщи бяха в техен стил, а не езерните къщи но тази стъпка даде достоверност на слуховете, които чувах на улицата. Онези, за които знаех, че Хенеси ще бъде много заинтересован. НД управляваха наркотрафикантите, който той се опитваше да свали и те трябваше да са в леглото с картела. Единствената причина, поради която Трио имаше нужда от такива пари, беше, че нещо наистина лошо щеше да се случи и той беше прецакан без тях. Ще съм там, линията замря, изпуснах телефона си към бара, борейки се с желанието да го разбия и да го последвам с юмруци по начина, по който Хене си направи с вратата в склада. Погледнах към стената, която вече ударих. Не бях оставил знак, но бих го направил сега. Бих разкъсал това място с голи ръце, ако това ще я върне, но в момента не бих могъл да си позволя да пилея енергията си. В момента единственото нещо, което имаше значение, беше връщането на Валентина и отмъщението. Какво по дяволите става, попита Хенеси до мен. Трябваше да взема решение. Да отида сам да занеса половината пари и колкото се може повече момчета в следващите два часа или да допусна Хенеси в това, което ставаше. Щях да направя всичко, за да върна Валентина по-бързо и по-безопасно. Знаех, че в момента, в който му кажа, че ФНД я държат, той ще направи това свой проблем и проблем на НОПО, направих своя избор. Фенеде никога не биха очаквали слот екип. Обърнах се към Хенеси. Връщаме се в управлението и ще получиш онова повишение, за което се бориш, защото ще заловиш наркодиларите и ще ми помогнеш да си върна жената. При споменаването на Валентина очите на Хенеси се присвиха. Какво по дяволите я е вкара сега? Ще обясня по пътя. Глава 39. Валентина. Успокой се. Не се пречупвай. Думите се повтаряха като мантра в главата ми, когато тялото ми се разтресе, и вкопах ногти в пищялите си, желайки тялото ми да остане свито в топката, в която бих се увила. Имах нужда от болката, спомени и от блясъци от онази нощ ме бомбардираха. Тъмният пуст път, когато спря в аварийната лента. Въпросите ми. Ръката му през лицето ми. Вратата се отваряше и ногтите ми се захващаха за седалката, когато ме издърпа и ме хвърли отзад, разкъсвайки дрехите ми треперенията на страха разтърсиха зъбите ми със силата си. Сълзите се смесиха си съхналата кръв по лицето и ръцете ми. Бях жалка. Безпомощна. Безполезна. Беззащитна. Втренчих се в стената и видях как сцената се прииграва отново и отново. Петната кръв. Щупените ногти. Бих се с него, но това не помогна. Очите ми непрекъснато се връщаха към вратата. Ще дойдат ли? Бих ли се била? Ще оцелея. Дори да ми се иска да умра, опитах се да намеря силата, за която съм се борила през всичките тези години, но не беше останало нищо. Умът ми се измести, докарвайки мислите за Рикс на преден план. Исках да бъда силна. Исках да бъда момичето, което само можеше да се спаси. Но бях глупава. Разбита. Не може да ме види такава. Не можех да видя съжалението в очите му. Би било по-лошо от това да го видя в тези наред. Не можех да го приема. Боже, чуй се! Валентина, спри се. Гласовете в мен бяха силни и непреклонни от двете страни. Битката се разиграваше в главата ми, докато чаках мълчаливо със сълзи, стичащи се по лицето ми. Чувството ми за време беше изкривено, докато останах свита в топката си. Може да са минали минути или часове, преди да чуя разбиването на стъкло, трясъка и виковете на мъже. Добрите мъже или лошите? Слаби нишки на надежда се сплетоха в корема ми. Давай! Давай, давай! Истрели! Още викове. Стиснах се в по-малка топка, когато вратите се отваряха. Стъпки се чуваха нагоре по стълбите. О, мамка му! Чисто, чисто! Нещо се блъсна във вратата и дръжката отлетя навътре. Стиснах по-силно пищялите си и погледът ми беше насочен към вратата. Добри момчета или лоши? Слот! Това беше първото нещо, което видях, когато мъж в черната жилетка. Шлеми очила, влетя през вратата и с пистолета си огледа стаята. Добрите момчета, намерих я. Спусна пистолета, натисна слушалка и заговори бързо. Хендрикс, извеждам я. Мъжът се обърна към мен. Хайде, госпожице Ноубал, нека ви измъкнем от тук. Хендрикс, дяволскит, ще се зарадва, като види, че сте добре. Хендрикс. И, добре, какво беше добре? Кръв капеше от лицето и ръцете ми. Но винаги можеше и да е по-лошо. Кимнах с глава. Бях нещо като добре. Но кой беше Хендрикс? Мозъкът ми се бореше да се освободи от режим на оцеляване, но не можах да отговоря на собствените си въртеливи въпроси. Вместо това просто се спрях на факта, че явно е един от добрите момчета. Мъжът ми помогна да стана. Една от джапанките ми липсваше, но не ме интересуваше. Исках да изляза от тази къща. Веднага. Искате ли да ви нося в госпожице Нобъл? поклатих глава и не изплюх думите, които исках. Не ме пипай. Потърсих дълбоко, изкарах някакъв мимолетен запас от сила и го последвах от стаята. Жлъчка се вдигна в гърлото ми от мъртвите тела на пода в хола, а кръвта се просмукваше около тях на бежовия килим. Откъснах погледа си и потърсих вратата. Навън, сега, мъже с суот жилетки заляха къщата и объркването прегърна всяка моя стъпка. Кой се е обадил на екипа на Слот? Един от мъжете хвърли оръжието си през рамо и се втурна към нас. Слава Богу! промърмори, когато ме сграбчи и ме дръпна към себе си. Отдръпнах се назад. Не ме пипайте! прошепнах. Гласът ми беше суров и разбит. Той се дръпна и ръцете му докоснаха челюстта ми, преди да мога да го отблъсна. Намерих те, херцогиньо. Очите ми срещнаха сребърни през очилата. Рикс. В униформа Слот. Какво? Мозъкът ми не можеше да се справи. Нека те измъкнем от тук. Хайде, изведеме през входната врата, висяща пияно от пантите. Стигнахме до Черен субортан и Рикс избута очилата от лицето си и каската. Добре ли си? Този въпрос отново. Кимнах, но пулсът ми се ускори. Сълзи ожилиха очите ми от загрижеността в погледа му. Исках да се обърна. Не исках да ме вижда такава. Бъди силна. Валентина, не се пречупвай. Не му позволявай да вижда как се пречупваш. Опитах се да се съсредоточа върху него, а не върху жалката каша, за която знаех, че съм. Защо носиш униформа? Думите ми излязоха слаби и треперещи. Рикс пренебрегна въпроса ми и прокара ръце по лицето ми косата, ръцете и ръцете ми. Мамка му, имаш няколко нарязвания. Отворих уста, за да задам въпроса си отново, когато Рикс се върна на болезненото място на слепоочието ми. Вече посинява Херцогиньо. Подяволите, трябва да те заведем в спешното, за да те прегледат. Не можех да мисля за нараняванията си или за това, че съм се провалила в обещанието си, че няма да го оставя да ме види разбита. Вместо това хванах ръката му, докато махаше косата от лицето ми. Защо носиш униформа, Слот? Човекът, който ме доведе надолу по стълбите, се присъедини към нас в джипа. Хубаво е, че се върна човече. Точно както тренирахме в Академията. Академия, искаш ли да я изведеш от тук? Никой не трябва да знае, че си бил тук. Не искаш да развалиш прикритието си. Извади ключовете от джоба си и ги предаде на Рикс. Да развали прикритието си. Дори в хаоса на ума ми всичко се нареди. Погледът ми се насочи към Рикс. Лицето му беше сериозно, но едно нещо беше ясно. Рикс не беше Рикс. И ме е лъгал от деня, в който се срещнахме. Този факт ме разтърси, когато признанието се втурна в погледа му. Нямаше нужда да отговаря, за да знам, че е истина. Рикс не е Рикс. Изтръгвайки от ръцете му, се спънах назад. Той ме пусна поредното признание за вина. Кой си ти? Гласът ми се разтресе и бъркотията на емоциите ми се разрази като юмруци по плата щях да се прекърша, щях да го загубя. Той беше моята безопасност. Единственото стабилно нещо, на което можех да разчитам. И не беше истински. Той беше лъжа. Слава Богу, по дяволите имаше. Друг познат глас се присъедини към прилива на статичност в главата ми. Ред за обиколи джип. Ред. Човекът, който ме е виждал в най-лошия ми момент, и това беше променило мнението му за мен завинаги, независимо какво казва. Кой си ти? исках отново. Остата на Рикс се стисна. Борегард Хендрикс. Но по... под прикритие. Думите бяха като ритник в червата, разбивайки способността ми да го държа заедно. Всичко е било лъжа. Дори не те познавам. Сребърният му поглед ме прониза. Аз съм същия човек, какъвто бях и преди Херцогинио. Преглътнах, когато горещите сълзи се разляха. Не мога да направя това в момента. Не мога да направя това. Откъснах очи от Рикс или който и да е той и намерих ред. Завъртях се и се хвърлих в прегръдките му. Махни ме от тук. Молих се. Цялото ми същество се разпадаше на парчета. Цялостното сриване беше неизбежно и това не беше нещо, което исках някой да вижда. Ред затвори ръце около мен. Шешешете. те. Всичко е наред. Добре си. Добре си, скъпа. Махни ме от тук. Казах отново. Гласът ми беше суров от риданията, които сдържах. Веднага, моля те. Добре, тръгваме. Над главата ми заговори на някой. Водя я в болницата. Мисълта за пореден път да се окажа очукана и натъртена в болнично легло, ред, седнал от другата страна на мен, разтърси остатъка от контрола ми. Риданията се освободиха, прорязвайки тялото ми. Той ме задържа по-здраво, аз исках да се свия в себе си и никога да не изляза. Разбита съм. Наистина съм пречупена. Глава 40. Рикс. Да гледам как Валентина се отдръпва от мен и се хвърля в обятията на друг мъж, разкъса вътрешностите ми. Мамка му, исках да я откъсна от Хенеси и да я държа близо до себе си, за да се уверя, че е добре. Но изражението на лицето и ми каза всичко, което трябваше да знам. Не искаше да я пипам. Това знание беше достатъчно, за да повали човек на колене. Но за да се боря за нея, трябва съм силен. Нямаше дяволски начин да не ги последвам в болницата. Нямаше да я оставя. Ще я накарам да разбере. Мамка му. Нямаше да я загубя. Не и заради това. Не и за друго проклето нещо. Гледах как Хенеси я настанява в джипа си и заобикаля капака. Когато срещна очите ми, в погледа му нямаше триумф. Кимнах му. Знаеше, че не отстъпвам. Задните светлини светнаха и той потегли с единствената жена, която някога ме беше притежавала. Бъди готова, Валентина, идвам за теб. Всеки шибан път. Глава 41. Хенеси. Виждал съм я смазана, но този път беше по-лошо. Валентина Ноубъл не беше жена на ръба, беше жена, която пада от скала. Виждал съм го повече от веднъж. Жертвите на травми, особено на изнасилвания, които са били изправени пред друго травматично преживяване, често регресира драматично заради спомените. Валентина не просто се бореше с ситуацията, от която я издърпахме, тя се бореше със себе си. И в нейния случай това беше най-силният враг, който имаше. Изсъхналата кръв беше изцапала ръцете, краката и лицето й. Исках да я почистя но това можеше да изчака, докато тя влезе в спешното. Безопасността й, а не външният й вид, беше от значение. Риданията й отихнаха, но не го приех като добър знак. По бузите й все още течаха сълзи. Скъпа, просто се дръж. Ще те оправим отново всичко и последните няколко часа ще са все едно не са се случили. Тя не отговори няколко минути, а когато го направи, гласът й беше тих и трептящ не можеш да промениш факта, че го обичам, а всичко, което е правил някога, е да ме лъже. Вдишванията излязоха накъсани и сурови. Мамка му, как се да се справя с това? Тя продължи да говори, а думите й запалиха огън от вина в мен. Предполагам, че трябваше да избера теб. Поне никога не си ме лъгал. Може би и не е съвсем, но знаех пред какво точно е изправена с Рикс. Как да й каза това? Не можех да я натисна по-близо до ръба. Не сега, Нещата не винаги са такива, каквито изглеждат, но това не ги прави лоши. Когато се разсмя, това беше обградено с истерия. Мислех, че е лош. Бях добре с лошото. Валентина поклати глава. Какво по дяволите си мислех? Дори не мога да се доверя на себе си. Ето за това се е пречупила. Загубила е увереността в себе си, тази, която си е върнала обратно. Ще се оправиш. Продължавай да се доверяваш на вътрешния си глас. И ще бъдеш добре. Преди се доверяваше на Рикс. Наистина ли мислиш, че ще си паднеш по престъпник, Валентина? Ти не си такава жена. Независимо дали го осъзнаваш или не, преценката ти е по-добра от всякога. Погледът ти се вряза към мен, като се изостри и част от бесилието избледня. Знаел си. Предателството изпъстри тона й. Знаел си, че се виждам с него, нали? Мамка му. Бяхме само на минути от болницата и се надявах, че ще й отнеме повече време, за да събере парчетата в своето състояние. Но Валентина никога не е била глупава. Ти си Ченге, той е Ченге под прикритие. Трябва да си знаел. Когато този път гласът ти се разтресе, беше с гняв. Истината сигурно е била изписана на лицето ми, защото отново проговори, като думите излизаха още по-сурови. Пусни ме от тази кола. Не мога, мамка му. Продължавах да шофирам, но не се сдържах. Да, знаех. И можеш да бъдеш наистина сигурна, че ако не знаех, че е от правилната страна на закона, щях да те заключа и да те държа далеч от него. Разбирам, че се чувстваш наранена и предадена, но за какво? Фактът, че мъжът по когото си си паднала, няма да се озове някой ден в затвора, защото е бандит. В момента трябва да се радваш, че си разбрала, че е от правилната страна на закона. Главата й е отскочи от изненада, че съм махнал детските ръкавици, които носех с нея толкова пъти преди. Но това и трябваше. Доза реалност, за да я придърпа обратно и да изправи главата си. Но! Няма шибано но! Може би не го забеляза, но когато се отдръпна от него, той беше разбит. Мъжът е дяволски влюбен в теб и си е вършил работата през цялото това време. И познай какво. Част от работата му беше да не ти каже каква е работата му. И знаеш ли какво ще направи част от работата си? Да те държи в безопасност от всичко, което идва заедно с него. Но, подяволите Валентина, той е абсолютно същия човек, за когото винаги си го мислила. Просто се намира от правилната страна на закона. Това не променя нищо в него. От първия ден в академията никога не е играл по правилата. Винаги е бил на ръба. Мислиш, че е опасен ли? Това е защото е, но е опасен по начин, който помага на хората, включително и на теб. Табелата на спешното се появи и я погледнах, когато завивах наъгъла, като се чудех дали думите ми потъват. Намръщеното лице на Валентина ми каза, че са. Мълчанието изпълни колата и никой от нас не проговори, докато паркирах и я помогнах да излезе и до вратата на спешното отделение. Тя имаше много за какво да мисли сега и се надявам, че помогнах. Може би бих могъл да поправя това за Рикс, защото шибано нямаше някой да може да оправи собствения ми живот. Брат ми щеше да бъде отмъстен. И светът щеше да разбере, че баща ми е мръсно ченге. Животът ми може да е прецакан, но поне можех да направя едно добро дело, като да помогна на Валентина да намери пътя си обратно към Рикс. Глава 42. Валентина. Мозъкът ми беше максимално близо до затворена територия отново. Достигна етапа, в който всичко, което исках, беше празна стая, бутилка вино и да остана сама, за да се справя с всичко, което ме изяждаше. Вместо това бях в спешното, а майка ми нахълта през вратата. О, скъпа, какво се случи? Тя се втурна вътре абсолютно паникьосана и се спря едва, когато лицето ми беше в гладките и ръце. О, горката ти глава! Погледнах се в огледалото и видях тъмната синина, която белязваше кожата на слепоочието ми. Засъхналата кръв, която беше спластила косата ми, беше изплакната и раната спря да кърви. Сестрата, която току-що излезе, не мислеше, че разрезът е достатъчно дълбок, за да има нужда от шевове. Поех всичко това и изградих стена към болничната обстановка. Това беше единственият начин да се справя с хората, които ме будяха и преглеждаха. Баща ми обикновено беше точно зад майка ми в ситуации като тази, но сега все още не беше влязал през вратата. Къде е татко? Майка ми притисна целувка към челото ми и я освободи да подържи лицето ми, преди да отстъпи назад. Той говори с полицията. Искаха да го попълнят за случилото се и той определено искаше разбере. Къде? Тънка струйка на опасение се събра в корема ми. На телефона майка ми поклати глава. Не е в лаето. Е, сега са в самостоятелна стая, защото трябваше говорят насаме. С кого разговаряше баща ми? Ред? Или Рикс беше тук. Всичко, което ред беше казал в колата, докато едва се държах, играеше през ума ми през цялото време, когато седях в тази стая. Той е точно същия човек, за когото винаги си го мислила. Просто е от правилната страна на закона. Разрезът на ръката ми, където бях стиснала парчето стъкло, беше най-дълбокият и се нуждаеше от няколко шева. Всичко останало беше наред. Бях добре. Главата ми беше почистена от лекаря но това не означаваше, че все още не е задръстена, пълна с въпроси. Майка ми излезе от стаята и аз облякох чиста тениска «Обичам Нью Орлианс», която баща ми беше купил от магазина за подаръци по заръка на майка ми. Плаках, когато я донесе в стаята и ме прегърна. Освен това ми каза, че не ми е позволено да бъда отвличана отново, защото старото му сърце не можело да издържи. Обещах му, че няма. И двамата ми родители ми дадоха пространство и аз го използвах. Какво щях да правя? Какво исках? Довери се на вътрешния си глас. Това ми каза ред. Преглътнах, заставайки с ръка на вратата. Сковавайки се за дълги моменти, успях да се стегна. Аз не съм жертва. Оцелях. Аз съм това, което искам да бъда. И исках да бъда с Рикс. Имаше ли значение името му, когато познавах сърцето му? Има ли значение на коя страна на линията стои, когато ме караше да се чувствам в безопасност или по друг начин? Дадох си ментален шамар. Той беше един от добрите. Някой ден, може би, бихме могли да се излезем заедно на публично място. Нямаше да е нужно повече да се промъкваме тайно. Бихме могли да имаме нормален живот. Заедно. На открито. Бих могла да го запозная с родителите си. Бих могла да имам всичко. Прозрението се изми през мен мога да имам всичко. Отворих вратата и излязох, за да намеря бъдещето си. Глава 43. Рикс. Валентина и майка и вървяха в лаето. Харолд Нобъл спря посредата на изречението. Ето ги моите момичета. Прекоси стаята към тях и прегърна Валентина. Исках я в моите прегръдки. Нужна беше в обятията ми. Мамка му просто имах нужда от нея. Когато баща я освободи, очите и най-накрая срещнаха моите. Дълги моменти никой не говореше. Но объл наруши мълчанието. Валентина, срещна ли се? Той млъкна, когато тя хукна към мен и се хвърли в прегръдките ми. Обви ги около нея. Слава Богу! Толкова хубаво! Ще приема това за да! Промърмори Нобъл. Сълзите й намокриха ризата ми и се дръпнах назад, за да видя как тъмните й очи блестят с тях. Избърсах ги с палците си, без повече сълзи и херцогиню. Боли ме, като те виждам да плачеш. Тя засмука дъх. Толкова съжалявам. Не трябваше да излизам навън. Мислих, че си ти. Аз съм такъв идиот. Всичко стана по моя вина. Думите й нямаха смисъл. За какво говориш? Ескалейта. Спря пред къщата. Мислих, че си ти. Излязох навън. Ти ми каза да не го правя, но аз не те слушах. Това отговори на въпроса как се е хванали, но вече не ме интересуваше не и когато беше отново там, където трябваше да бъде. Няма значение, но тя продължаваше. И съжалявам, аз оставих се да ме пречупят. Изгубих себе си си, но не искам да загубя теб. Мда, херцогиньо, не можеш да ме загубиш. Тук съм, независимо от всичко. И те не са прекършили. Никой не може да те прекърши. Ти си най-силната жена, която познавам. Но аз се отдръпнах от теб. Поклатих глава. Току-що се хвърли в обятията ми. Това звучи ли ти, като си се отдръпнала от мен? Обичам те, прошепна. Никога не ме пускай. Никога. Някой иска ли да обясни какво става тук? Попита Нообъл. Объркването му беше очевидно. Майката на Валентина го дръпна за ръката. Мисля, че е очевидно, скъпи. Глава 44. Валентина. Натиснах пусни на гласовата си поща за четвърти път. Ще те върна в безопасност у дома остани силна, херцогиньо. Обичам те. Просто се дръж и аз ще дойда. Идвам за теб. Стискайки здраво телефона си, мигнах назад сълзи. Щастливи сълзи този път. Той ме обича. Най-накрая му казах думите в болницата, но той не ги беше казал обратно. Бях под душа, когато осъзнах това. Сушах косата си, скърпа овита около кръста ми, когато видях телефона си на скрина до чантата ми иконката за гласова поща се показа на екрана, когато го докоснах. Рикс отвори вратата на спалнята, носеше бял плик с храна за вкъщи. Чувстваш ли се по-добре сега, когато си чиста? Да. Имаше нещо пречистващо да гледаш как останките от засъхнала кръв да се отмиват в канализацията. Можех да съм изплакала още няколко сълзи, но с прилива на водата не бихте могли да разберете. Кимнах. И тогава думите ми излязоха тихо, отцветени с изумление. Ти ме обичаш. Рикс ме погледна с объркано изражение. Разбира се, че те обичам, херцогиньо. Бих поел всеки куршум и стрелян в онази къща днес, ако това означава, че никога няма да те докоснат. Но, никога не си го казвал. Остави храната на скрина и тръгна към мен. Изживявам го. Усещам го с всеки дъх. Винаги е в ума ми. С всеки удар на сърцето ми в гърдите. Прехапах устните си, докато думите му миеха над мен. Вероятно би трябвало да изпратим благодарност на Дирок. Рик се размя и поклати глава. Ще пропусна. Този панкар няма да се върти отново около момичето ти. Притисна коляно към леглото и се наведе напред, докато устните му не докоснаха моите. Не е нужно да се тревожиш за това. Едно нещо по-малко, за което трябва да се притеснявам със сигурност, беше добре дошло. Но какво ще кажеш за останалото? бил си под прикритие. Какво ще се случи след това? Рикс се отдръпна и ме гледаше в очите. Но по организацията на ФНД ще остана под прикритие толкова дълго, колкото да се оправя с всичко друго, което ми трябва, и тогава ще изляза. Как става това? Безопасно ли е? Трябва ли? Трябва ли да напуснеш града? Сетих се за галерията и всичко, което трябва да оставя след себе си, за да го последвам. Щях, Представих си как живея на плаж някъде, с четка за рисуване в ръка, докато се взирах над изкрящата вода към някаква тропическа гледка. Мога да го направя. Той не ми отговори веднага. Зависи какво искаш. Не се отдалечавам от теб. Мога да остана в отдела. Имам предложение да оглавя групата за борба с бандите, когато съм готов за това. Мога да имам всичко. Искаш ли да останеш? Искам да бъда там, където си ти. Ако това е Нью-Орлианс, тогава ще остана под прикритие, докато враговете, които съм направил, не излязат от улицата и няма да попаднеш в опасност. Колко време ще отнеме това? Не можех да не се чудя дали говорим за седмици, месеци или години. Усмивката извия гъла на устата на Рикс. Имам адски стимул да го направя доста шибано бързо. А след това? След това започваме следващата глава. Ти и аз. Извън сенките и на светло. Това ми звучи перфектно. Добре защото се случва херцогиньо. Ти си моя. Не се отказвам от теб за нищо. И аз не се отказвам от теб. Той се наведе и притисна още една целувка към устните ми. Обичам те, Валентина. Думите залепиха останалите ми на покани парчета. И аз те обичам. Рикс или Бо, или който и да си. Твой. Това съм. Глава 45. Една седмица по-късно. Хенеси. Оставих значката и пистолета си на бюрото на заместник шефа и ми отне само секунди да се почувствам нередно без тях. Винаги съм искал да бъда ченге, а сега не знаех какво ще правя за живота си, но едно беше сигурно. Не можах да остана снопо. Не мисля, че трябва да обяснявам защо правя това. Истината за това, което беше направил баща ми, беше задействало верига от събития и вече беше започнато разследване. Майка ми беше разбита и нямаше как баща ми да не се озове в затвора. Лицето на заместник-шефа беше тържествено. Не, нямам нужда от обяснение, но не е нужно да го правиш. Бурен смях се изтърга от гърлото ми. И двамата знаем, че това са глупости. Приключих. Той кимна. Тогава приемам оставката ти. Късмет, Хенеси. Обърнах се и излязох от кабинета му, като целият участък сякаш замълча, докато взимах котията от бюрото си и излязох през вратата за последен път. Да защитавам и служа, това беше всичко, което знаех. Но този живот приключи. Глава 46. Рикс. Стоейки в задния коридор на съдебната палата, се борех с предела на нервите, които ме движеха. Той няма да каже не. Харолд Ноубъл беше показал ясно в миналите ни разговори, че ще очаква това посещение. Мнението на други мъже рядко беше от значение за мен, но бащата на Валентина беше друга история. Той щеше да даде своята благословия, но отиде по-дълбоко от това. Приемане. Семейство. Нещата, които никога преди не съм имал. Но обал ме бяха допуснали в това и сега исках да го направя официално. Знаех, че не съм достатъчно добър за Валентина още първия ден, когато се появи на верандата ми, изглеждаща адски добре в полата, блузата си и елегантните си токчета. Но по някаква причина тя не се интересуваше. Не тогава и не сега. Но баща и трябваше. Всеки баща би трябвало. Вратата към кабинета на Харолд Нобъл се отвори и той ме срещна с усмивка и протегната ръка. Време беше да се появиш тук, синко. Син, никога не съм очаквал този мъж ми го каже. Радвам се да ви видя, сър. Стиснахме ръце и той ми посочи към кабинета си преди да затвори вратата. Седни. Направих го и той се настани в големия кожен стол, който се намираше зад широко бюро. Без да губи време, каза. Мисля, че и двамата знаем точно защо си тук. Кимнах. Да, сър, ще се оженя за дъщеряви. Не искаш разрешение, той вдигна буйно чело. Заявявам намеренията си. Не вярвам в искането на разрешение, но със сигурност бих искал вашата благословия. Присви погледа си към мен. Борех се с желанието да се размърдам в коженото си кресло. Вероятно съм разбрал всичко това погрешно, но го правех по единствения начин, по който знаех. И ако не дам благословията си, попита като кръстоса ръце, ще се оженя за нея въпреки всичко. Тя е най-добрата част от живота ми и никой мъж никога няма да я обича повече от мен. Ще поема куршум за нея. Бих умрял за нея. Колко от това има общо с факта, че носи бебето ти, не се очудих, че знае. Разбрах, че Джо е забелязала, когато Валентина се отегли два пъти по време на вечерята миналата седмица, защото миризмата на говеждо месо и предизвикваше гадене напоследък. Срещнах погледа му подобно на тъмния на Валентина. Няма абсолютно дяволско нещо. Тя е моя от деня, когато я видях за първи път. Бебето е просто още едно чудо, което не мислех, че съм заслужил в живота си. Бях притеснен за теб, когато тя ни каза за пръв път. Притеснявах се, че си бил под прикритие прекалено дълго и твърде дълбоко, за да можеш да изплуваш на повърхността. Този начин на живот се вкоренява в теб. Ти не просто играеш, ти го живееш всеки ден. Отпусна ръце и се наведе напред с лакти на бюрото. Липсва ли ти тръпката? Не отговорих веднага. Дали ми липсваше? Животът като крал на моята собствена империя. Силата, парите и всичко, което идваше с нея. Бих се отказал от всичко това отново да бъда с нея. Ако не мислите, че знам колко специална е дъщеря ви, грешите. Тя си струва всичко. Той кимна. Не мога да не се съглася с това. Просто се притеснявам, че ще се отекчиш, опитвайки се да живееш цивилизования живот. Съпруга, дете, къща в Гардан. Наведох се и опрях предмишниците си на ръба на бюрото му и срещнах погледа му. Жена, която ме обича дете, за което никога не съм мислил, че ще имам и дом. Това е животът, за който никога не бих си позволил да мечтая преди. А сега е мой. Мислите ли, че някога бих прецакал това? Но Объл не отговори, докато се изправеше и протегна ръка. Добре дошъл в семейството, синко. Определете датата и ще бъде официално. Радвам се, че избра мъж достоен за нея. Достоен за нея. На това се надявах. Бих направил всичко, за да го докажа. Стиснах ръката му. Благодаря ви, господине. Когато се обърнах да тръгнах, спрях на вратата. С Джо ще се преструвате ли на изненадани, когато ви кажем за бебето? Усмивката на Ноубъл се трансформира в закачлива такава. Първото ми внуче. Подяволите ще се престорим, че сме изненадани. Добър човек. Излязох от съдебната палата. Тежеста на задачата ми се махна от раменете и от одобрението на бащата на Валентина ми олекваше с всяка стъпка. Подяволите животът беше сладък сега трябва да взема пръстена и да стигна до галерията за голямата нощ на Валентина. Звезда, звезда, звезда! Тълпата в Нобъл Арт замлъкна, докато Валентина си проби път към центъра на стаята. Кралско синята и рокля прегръщаше извивките й и ми напомни за ризата, която носеше през нощта, когато я заведох в клуба. Това беше преди 6 месеца. Шест дълги месеца продължавах да се промъквам през задния двор и никой не беше наясно с отношенията ни, с изключение на много подбрани близки приятели. Без хене си обаче, той изчезна без дума, след като подаде оставка от НОПО. Сортирането на глупостите и приключването на съществуването на бандата ми отне повече време, отколкото очаквах, но жена ми не се оплака. Докато всяка вечер се озовавах в леглото й, това беше всичко, за което я беше грижа. Оттеглянето ми обаче беше решено. Жена като Валентина нямаше намерение да бъде държана в сянка. Отредено и беше да стои насред елегантна галерия, заобиколена от приятели и семейство, с чаша шампанско в ръка и усмивка на лицето, която идваше направо от сърцето. Тя беше предназначена за вечери като тази и щях да се уверя, че има стотици от тях. Благодаря на всички, че дойдохте. Тази усмивка беше широка и лесна и криеше следите на нервите й от всички, освен за мен. Можех да ги видя в нея, но бях адски Горд, че прави това. Тази вечер е много специална за мен по няколко причини. Първо, събирането на приятели и семейство винаги е повод за празнуване. Второ, тази вечер е вечер, която никога не съм мислила, че ще имам смелостта да видя. И накрая, защото тази вечер е завръщане към общността, която обичам. Посегна към шнур. Прикрепен към черна завеса, която отделяше оригиналното пространство на галерията от току-що преустроената друга половина на сградата, която бе поела, когато антикварният магазин се отказа от найема си преди няколко месеца. Чака месеци, отказвайки да предприеме тази стъпка и да бъде домакин на това събитие, ако не мога да присъствам. Щях да протестирам, но имаше някои аспекти, за които човек трябваше да знае, че е безсмислено да продължава да настоява. И така, без допълнително разтакаване, ви давам най-новата колекция на красотата и градът на Noble Art, предлагана за продажба от мен и Тринити Роджерс. Спускането на шнура завесата се плъзна към пода, разкривайки стая с два различни стила на произведения на изкуството, окачени на стената. Тълпата започна да възклицава в одобрение. Всички печалби от продажбата на тези произведения ще се дарят на програмата Научи за живота чрез изкуството предлагана на децата на този град безплатно от Музея на изкуствата в Нью Орлианс. Тълпата ръкопляскаше силно и пронизителни свирки изпълниха въздуха. Погледнах към звука и Ел Снайдер имаше два пръста в устата си, докато духаше. Мъжът и лорд се засмя и я тупна на страни, прекъсвайки свирката. «На здраве за Валентина и Тринити!» казах и вдигнах чашата си високо. Удивителен проект в подкрепа на невероятна кауза, който не е нищо по-малко, отколкото бих очаквал от такава невероятна жена. Чашите се вдигнаха из цялата стая. За Валентина и Тринити. Повториха всички. Тринити също държеше чашата си с пенлив бял гроздов сок във въздуха, след което се поклони. Реми събра синята завеса от пода, а докато хората преминаха през стаята в новата секция, за да разгледат парчетата. Една ръка се притисна през рамото ми. Докара много работа на съда, синко. Обърнах се да видя Харолд Нобъл да стои до мен, а той добави. Горд съм с работата ти и поздравления за повишението. Да видя одобрение в очите на бащата на Валентина означаваше за мен повече, отколкото можех да обясня. Тя беше близка с двамата си родители, а да бъда привлечен като почетна част от семейството им беше нещо, което не съм очаквал. Семейство. Това беше нещо, което не бях имал от години. Благодаря ви, господине. Определено съм развълнуван за следващото предизвикателство. Приех позицията за ръководител на групата за борба с бандите, която щеше да използва цялото знание, което събрах под прикритие, за да работя по-ползотворно. Да можеш да мислиш като гангстер улесни тактическото им сваляне, което изложи на риск по-малко служители. Все още беше странно да почиствам улиците по такъв явен начин. Но не ми липсваше да живея в сенките. Погледът ми отиде към Валентина. Особено не, когато това означаваше, че мога да видя моята херцогиня в цялата и слава. Ел и лорд се присъединиха към мен и съдия Ноубъл близо до ръба на стаята. И така, кога ще направиш от нея почтена жена? Попита Ел. С Нобъл се спогледахме преди да той приеме доволно изражение. Това е отличен въпрос. Джо го дръпна за ръката. Млъкни, Хари. Децата ще го направят, когато му дойде. Времето. Тя ми се усмихна. Не слушай нищо, което той има да каже. Смята, че всеки трябва да предложи в рамките на седмици след срещата и че когато е правилно, просто го знаеш. Когато само се усмихнах, тя ми намигна разбиращо, преди да добави. Все пак съм развълнувана като за няколко баби. Не потвърдих или отрекох този факт. Тази вечер беше за изкуството на Валентина и Тринити но реалността от това все пак ме удари силно, докато я гледах как се движи из стаята. Коремчето и все още не се виждаше, но все пак, дете, перфектна комбинация от мен и Валентина, която вероятно би повдигнала Ада, независимо дали ще носи розово или синьо. Не само бях избягал от сенките, за да стъпя в светлината, а щях да постигна повече, отколкото можех да си представя. Часове по-късно лежах в леглото, главата на Валентина на гърдите ми, а върховете на пръстите й проследяваха мастилото върху кожата ми. Картината, която откраднах от нея преди всички онези месеци, висеше на стената. Гордея се с теб, херцогиньо. Наистина съм шибано горд. Тя се изви в мен и ме стисна. Хубаво беше да ги видя на стената. А Тринити би си помислил, че е спечелила от лотарията. Добра си с това, момиче. Ще бъдеш невероятна майка. Надявам се. Няма съмнение в това кога трябва да кажем на родителите ми? Попита. Плъзнах ръка по косата й и срещнах погледа й. Мисля, че те вече знаят, но може да изчакаме, докато не им кажем, че се женим. Брадичката й се вдигна, докато ръката й се стичаше. Предлагаш ли ми? Поклатих глава. Не е, защото това би било въпрос, а няма съмнение, че се случва. Смехът на Валентина срещна ушите ми. Значи не искаш да ме чуеш да казвам да. Изтърколих се изпод нея, и я приковах към леглото. Денят, в който вървим по пътеката, е достатъчно добър за мен. Искаш ли баща ти да те предаде и да е официално? Очите изкряха. Да, винаги съм искала това. Точно това. Моята работа е да ти дам всичко, което винаги си искала, херцогиню. Спуснах устни към нейните и откраднах целувка. Откакто ми даде всичко, вече го имаш, прошепна. Все още не, но ще го направя. Ръцете й се навиха около врата ми и се стиснаха. Обичам те! Винаги, Херцогиньо! Обичам те завинаги! Край!